И какво става, хора, относно в моя YouTube канал? И днес сме с едно супер неочаквано видео в моя канал. Именно това ще е втората класация, тъй като вече бяхме направили една топ 5 най-слаби бролери в Brawl Stars според мен, но днес ще направим втората класация в моя канал, а именно тя е топ 5 най-силни бролера в Brawl Stars според мен. Така че, ако ви хареса такъв тип видео, не забравяйте да се абонирате за канала, да лайквате видеята ми и така много ми помагате, така че да. Нека да започнем с пета позиция. На пета позиция аз ще поставя Search. Да, Search според мен е доста силен. Скоро ще почна да го вдигам на доста купи, тъй като сега играя с повече с Леон и Едгар, които се опитвам да ги вдигна на 25 ранг. Но правя доста загуби и сега ще ви покажа кое толкова е доброто на Search. Сега, хора, Search, повече стратегията на Search е да съберете повече супера си и за да може да ставате по-силен и по-силен, зависи, има много добри прота с Search. Оставя съм го на пета позиция, защото аз не съм толкова добър с него и просто не мога да играя кой знае колко много с него, но ще се опитам да вдигам някакви купи все пак. На Search най-важното е именно да си заредите пауъра и с този пауър просто скачате и си го апгрейдвате и така става по-силен и по-силен. Според мен той е така добър, защото пета позиция, аз не съм такова про с Search, има и други прота с Search, така че аз съм го поставил на пета позиция. Така че сега е време да преминаваме към позиция номер 4. И хора, на позиция номер 4 съм решил да поставя един бролер, който е също доста добър. И именно това е Пайпър. Да, не ми е много купи, не съм много опитен да игра с нея, но просто най-хубавото на Пайпър е, че тя просто отдалече бие супер много демидж. Ето, Пайпър също зависи как можеш да играеш с нея, тъй като аз не съм кой знае колко добър. Имам и скин Марипоса Пайпър, бях си го купил, но ви трябва скил, за да играете с Пайпър, тъй като не всеки е толкова добър, но най-хубавото на Пайпър е, че когато сте, например, отдалеч искате да оцелите някой, му взимате страшно много демидж, което е доста полезно, когато обичате много да цепите с демидж. И да, затова с Пайпър съм решил да поставя. Също гаджета я прави още по-добра, и то много добра я прави нейния гаджет, защото има два гаджета според мен. Единият, с който ги забавя, я прави по-силна, но има отблизко Пайпър е много зле, затова аз съм решил да я поставя на четвърта позиция. И сега, хора, е време именно за трета позиция. На трета позиция аз поставям Бъс. Да, хора, Бъс е изключително OP, но просто аз, както виждате, просто не играя с него. Да, така че просто не играя толкова с него. Просто, хора, не играя толкова с Бъс. На 18 ранг ми е, но просто да, това не значи, че не е добър. И според мен по-правилният гаджет е точно този, който директно си активира пауъра, само че без да ги стънтва. И според мен този е най-OP гаджета, но и Бъс е също доста добър. Случвали са му се много бъгове, с които да се занимава, но според мен Бъс заслужава чисто третата позиция. Така че, хора,
Опитайте се в коментарите, опитайте се да предположите кой ще е именно на втора и на първа позиция. Сега е време да отидем при втора позиция. На втора позиция, хора, аз ще поставя Едгар. Едгар, според мен, е супер мета. Най-хубавото на Едгар е, че е играч, който много обичам. Аз съм от този стил, който обича да навлиза и да ги цепи супер добре. Така че, според мен, Едгар е един от най-добрите броулъри за сега, но не е най-добрият броулър според мен. А според мен има друг най-добър броулър, но Едгар все пак най-хубавото, едно от най-хубавите е супера, който изкача и докато ги бие, той се хилва, което е също много добро. И затова реших да поставя Едгар на втора позиция. А сега, хора, е време за първа позиция. На първа позиция, хора, ще поставя един броулър, от който имам легендарните. Вие вече сигурно сте предположили, а именно това е Леон. Да, много хора не са съгласни с мен, други са съгласни, други не, но според мен просто Леон е много добър. Много хора са съгласни с мен, но други не. Абсолютно сигурен съм, че някои не мислят, че Леон е най-добрият броулер в играта, но според мен е така. Първо, отблизко бие страшно много демидж. Второ, просто много ме кефат неговите скинове. И също, пауъра му е според мен много OP, но не трябва да се навлиза, например, на булове, едгаровци. Чак, може да се спазва някаква дистанция, но Леон е обикновено за играеш по-близко. Има много добър гаджет, който може да спускаш бот и да измамаш опонентите, но не винаги се измамват. Така че, хора, Леон също мисля, че е много добър. Аз поне се опитвам да го вдигна на 23 ранг. И да, пожелайте ми 25-ти. Затова моля ви, пожелайте ми успех. Ще разкажа също някои още неща според мен за Леон. Леон е... обичам... Имам много яки скинове в играта. И това е другата причина, поради която игра с него. Така че, хора, това беше първа позиция. Надявам се класацията да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да лайквате видеята ми и да пишете в коментарите още какви гейминг видеа да правя. А сега, като за край на видеото, ще отворим един стар дроп от паса, така че стискайте палци за късмет. Отваряме. Цъкаме. И се пада супер рер. Добре. Съгласен съм. Добре. Coins Doubler. Така че, хора, чао. До следващия път.